Сблъсъци, водни уръди, арести, ранени, национално недоволство на запалянковци по време на европейската квалификация между България и Унгария в този час. Ще се смени ли властта в българския футбол? Добър вечер, с BTV новините. Аз съм Лиляна Боянова. Добър вечер от мен, Иван Георгиев. Ето какво се случи на 16 ноември. Районът около стадиона скован от драконовски мерки за сигурност на живо и за придвижването във вечерния час пик. Стигнали се до транспортен хаос. Не гласуваха вота на недоверие към кабинет. ГЕРБ и ДПС напуснаха пленарната зала, а преди това и съвета по сигурността в Министерския съвет. Причината – дерогацията за руския петрол. Харчим най-много за храна през сметна националната статистика. Ще има ли коледни добавки за пенсионерите? Ясно до седмица. Как ще бъдат обезщетени хората, чиито къщи и коли пострадаха от контролиран взрив в Мездренско? Изна всичките камъни тръгнаха през къщите. Дойдоха чак плътното за движение. Криминална полиция, главен инспектор Корев. Какво? Направили сме блокада пред блока. Киномания започва тази вечер с българския претендент за Оскар «Уроците на блага». Безпрецедентно обединение на феновете ни, че непримирими отбори съперници в общ протест, но и отдавна невиждани кадри в центъра на София, арести, водни уръди, ескалация на напрежението. Камерите и репортерите на BTV ви показват различни гледни точки към събитието, което следят не само футболните фенове в страната. Показваме ви наживо агитките на Левски, ЦСКА и останалите отбори. Дойде ли ръководството на Българския футболен съюз на стадиона? Има ли VIP гости и какво се случва с трафика в София? Първо към Станимира Атанасова, която е в буферната зона, разделяща феновете от входа на националния стадион. Добър вечер. Не само в буферната зона, бих казал, че се намирам в епицентъра на това, което се случи през последните 40 минути. Сами може да се ориентирате от всичката жандармерия, която и в този момент се намира около мен. Точно на това място преди точно 40 минути, около 18-20 часа. Мястото, което разделяше полицията, жандармерията и феновете, всичко това ескалира. Напрежението ескалира, като от страна на протестиращите започнаха да се хвърлят бомбички, пиратки, камъни, бутилки, всичко налично, с което разполагаха. Това наложи първо навлизането на изключително много жандармерия, която да се опита да потуши това, което се случва. И това не помогна, като се наложи да дойде и първо само едно водно уръдие, след това още едно. И това не помогна. Има ранени, за които вече ние знаем, а ги видяхме, поне двама или трима, които са потърпевши от това, което се случи тук. Жандармерията и полицията успя да изтласка феновете по булевард Гурко нагоре. Към този момент само знам, че колегите, които са от другата страна, ще ни дадат малко повече информация по-късно, но виждаме, че отново сега се прави жива верига от полицаи и жандармеристи, които по-рано бяха отдръпнати отново към мястото, което разграничаваше протестите, протестиращите и охраняващите. Как се стигна до всичко това? В последните седмици настъпи истински хаос и цирк покрай организирането на матча между България и Унгария, който между другото в този момент би трябвало да започва, но кой го интересува и резултата и това, което се случва и дебюта на новия селекционер Илиян Илиев. Цирка, който се разигра и това, че Българския футболен съюз се страхуваше, а чувате и бомбичките, които продължават да се изхвърлят. Този цирк, който се разигра, преместването на матча първо в Пловдив, след това в Кърджали, след това отново връщането му тук. Затварянето за без фенове като претекста беше това, че се страхуват от привържениците, които ще бъдат на стадиона. Е, това се случи само, че тук. Безпрецедентно обединение между фенове на ЦСКА, Левски, Ботев, Пловдив, отбори от цялата страна, които дойдоха тук, за да покажат своята позиция за Българския футболен съюз. Онова, което обаче ни притесняваше много още преди да се случат ексцесиите тук. Всички фенове бяха на едно и също място, а не както предварително бе казано, че ще бъдат разделени ЦСКА и Левски в две различни посоки и страни на Евлогия и Христо Георгиев, а останалите фенове именно тук на Гурко. И така, припомням, около 18-20 часа напрежението тук пред националния стадион Васил Левски ескалира. Стигна се до бомбички, пиратки и водни уръдия. Стигна се и до задържани, които бяха изведени от полицията. А жандармерията в този момент отново се строи, за да възпрея онова, което може да се случи отново. Чуваме и бомбичките. Това е за сега тук. Станимир Атанасов от буферната зона пред националния стадион Васил Левски. Ще влезем и вътре в стадиона, за да видим има ли все пак зрители по трибуните. Но след малко, сега към агитките на футболните отбори
Ивелина Драгнева е при тези на ЦСКА, а Антоан Златков при протестиращите почитатели на футболния Левски. Първо към Ивелина. Добър вечер! Добър вечер и от нас. Изключително напрегната обстановката. Тук веднага ще ви покажем каква е ситуацията. Виждате и в момента дори по нас част от феновете хвърлят предмети. Виждате, хвърлят се контейнери. Един от контейнерите тук е запален. Последната информация, която имаме от спешната помощ е, че има 4 тежко ранени. Те имат рани по главите. Също така виждате. Сега ще ви покажем и полицията как действа в момента. Продължават феновете, които са отделени от полицията, да хвърлят предмети по полицията. Преди малко и тук оръдието беше пуснато за втори път, но полицията, виждате, леко се изтегля назад. Виждате, че продължават феновете да изхвърлят бомбички пред очите ни. Преди малко беше ударен няколко пъти един от феновете. Виждате, изключително напрегната е ситуацията. Ще опитам малко да се дръпнем назад, за да не пострадаме и ние. Виждате, от органите на реда опитват да изблъскат по някакъв начин част от феновете. А тук сме ние на улица Гурков. Всъщност тук са феновете на ЦСКА. Те тръгнаха още към 5 часа насам, след което, както каза и колегата Станимира, те бяха изведени назад с едно водно оръдие. После и второ, виждате, изключително напрегната е обстановката, но сега нека да се върнем към началото на днешния ден и към това, което всъщност феновете на ЦСКА направиха и когато тръгнаха от стадион Българска армия насам до този момент. Нека да видим какво се случи. Със скандирания и оградени от полиция. Малко след 17 часа феновете на ЦСКА тръгнаха от стадион Българска армия към националния Васил Левски. Стигнаха до Орлов мост, където, въпреки че предишествието бяха проверени за забранени предмети, част от феновете започнаха да хвърлят бомбички. Някои бяха с децата си. Искаме да се промени цялостното управление на футбола. Когато някои хора прекаляват с наглостта си, трябва да просто да се махнат и да се слушат това, което искат хората. Всеки нормално така, човек с мислеща глава, ма е ясно, че нещата се смирисват към главата и че трябва да има стратегия, която да почне да се работи, за да може наистина от децата да почне да се работи, за да може да има някакви резултати. Полицията проверяваше всички автобуси на входа на София. Фенове от Варна и на футболния Черноморе решиха да блокират автомагистрала Хемус. Минути след това полицията беше принудена да пусне привържениците на варненския отбор. Феновете получиха подкрепата и на спортния министър. Ако днеска затваряме вратите, на следващия матч какво ще направим? Хората ще спрат да протестират ли? Аз се съмнявам. Това е по-скоро срамно и много неправилно. За мен, ако някой го е страх от нещо, да се крие чрез затворени врати, не е окей. Хората трябваше да гледат матча отвътре. За да мине спокойно протестът, над 1600 полицаи са ангажирани с охраната. По принцип, когато са навън пръснати на няколко места, е значително по-трудно охраната, но ще се справим, убеден съм. Докато полицаите пазят отвън, три охранителни фирми следят за безопасността на стадиона при празни трибуни. И така отново ще ви покажем картина на живо и какво се случва при нас. Продължават феновете тук, които бяха изблъскани с водното оръдие, да хвърлят предмети по полицаите. Те, виждате се, с каски, имат и шлемове, с които да се защитават, хвърлят всякакви предмети и горят такива. Нека отново да ви кажа, че има на този етап, поне знаем, за 4 тежко ранени. Има 4 линейки, които са тръгнали насам, за да им окажат съдействие. Знаем, че още на контролно-пропускателните пунктове полицаите са намерили много забранени предмети, ножове, боксове и фойерверки. Въпреки това голяма част от хората хвърлят бомбички и тук ни оставаме на място и след малко отново ще се видим и ще ви разкажем. Ивелина Драгнева, благодаря. Ивелина се намира на улица Гуркова, в пространството между спортната палата и входа на националния стадион. Пространство, което виждаме и в момента, е арена на сериозни сблъсъци между протестиращите и полицията и жандармерията. А сега се пренасяме при Антоан Златков, който следи почитателите на футболния Левски. Антоан, е към теб.
Здравейте! Може да кажем, че официално шествие, организирано от привържениците на Левски, нямаше, но те се обединиха заедно с привърженици на ЦСКА. И тук буквално вече ситуацията изглежда по-спокойна, но преди минути имаше канонада от един час, където хвърчаха всякакви предмети, стъкла, ето може сега оператора Явор Владимиров ще ви покаже, камъни, пръчки, бутилки и всякакви предмети, с които разполагаха протестиращите, хвърляха по полицейския кордон. Стигна се до силно напрежение, имаше нужда от това да се включи водно оръжие. Може да видим и кофи, които са обърнати, както и тези кофи, които са каменни, бяха добутани, буквално бяха добутани от протестиращите. Такива кофи има и на метри от нас, а зад полицейския кордон, който виждате зад полицейския кордон, който виждате в момента, се оказва първа помощ на един от четиримата пострадали. За момента изглежда ситуацията нормално, но дали ще бъде такава и след матча, не знаем. Важно е да кажем, че полицията вече се прегрупира, органите на реда са тук и са в готовност, ако се наложи до нова ескалация на напрежението, те да реагират. Антоане, благодарим ти. Сега отново се връщаме към Станимира Атанасова, където ситуацията съвсем не е нормална. Мира, към теб. Здравейте отново. Да, напрежението продължава да ескалира. Още жандармерия отива към феновете. Ще помоля колегата Саша Осиченко да покаже огъня, който е запален първо от феновете, след това контейнерите, които се опитват да избутат към жандармерията и към водното оръдие, което преди маничко отново беше в действие. Виждаме, че за един определен период от около 20 минути бе овладяна тук ситуацията, но в този момент отново напрежението се покачва. Виждаме, че жандармеристите тръгнаха в различни посоки, не само по генерал Гурко, а и по по-малките улички. Сега се приближаваме, за да ви покажем какво се случва. Виждаме и линейки, нямаме информация какво точно се случва там в този момент. Бяха хвърляни и камъни, ще помоля колегата да покаже какво се случва на самите улици. Всички са борени, контейнери, обърнати, огъня, който е запален точно до спортното министерство. Снимайте по земята! Снимайте по земята! Какво става с камъни? Снимайте долу! Видаме тук. Другото, което е, можем да кажем, че в посока към спортното министерство продължава жандармерията, която ще опита да изолира тези фенове, които са в момента там и създават напрежението. Виждаме тук, че в този момент идва и линейка, която явно ще опита да достигне до ранен фен. И така, това е от тук до този момент. Сигурно отново ще се включваме. Надяваме се напрежението да бъде намалено и всичко да бъде овладяно. Това е за сега от нас, колеги. Станимир Атанасова с поглед към продължаващите сблъсъци пред входа на националния стадион Васил Левски, където очевидно линейка се опитва да достигне до един от ранените. Какво се случва вътре в националния стадион? Имаме човек, който да ни каже. Така е, имаме наш човек там и това е Валерий Генов. Валерий, здравей! Кажи ни какво се случва при теб? Оттеква ли всъщност? Къде си в момента? Къде се намираш? Здравейте. Да, първоначално бяхме замислили като план да бъдем вътре в рамките на националния стадион, но предвид това, което се случва, нямаше как просто да останем вътре, защото вътре е тихо и спокойно, за тотален контраст за това, което се случва отвън. Само ще ви покажа един от артикулите в кавички, който феновете използваха посока полицаите. Този камък или парче, по-скоро бих казал бордюр, падна на около 10 метра от нас и може да се наречем с оператора Пепи Джанаваров късметли, че нито една от ракетите или камъните не ни нацели. Такъв късмет обаче не е имало тази кола. Слава Богу, не говорим за човек, но тази кола, човекът, който е собственик, убеден съм, че утре просто няма да си я разпознае. И абсолютно същото може да кажем за един автобус, който е спрян отново в близост до тази кола. Разбира се, и друг автомобил, паркиран на Гурко, е с такива щети, каквито само може да си представим от камъни. Разбира се, че са били предизвикани. Именно второто оръдие, което полицейските части извадиха от равновесие, пък и феновете продължават, така да го кажем, уличните боеве. В последните минути разбрахме и от СДВР, че голяма част от феновете са изтласкани по Гурко. След това те се върнаха до тук. Ето че линейката, за която стана дума по-рано, минава сега зад гърба ни. Стори мисля, че вътре имаше ранен полицай. Поне така ми се стори на мен, без да бъда убеден, разбира се, просто така на пръв поглед.
ред. Сериозно полицейско присъствие продължава да има и тук. Ние бяхме с Пепи Джанаваро в окото на бурята, така да го кажем, когато започнаха да хвърчат камъни, палки и всички фенове да се изтеглят към спортното министерство. Момент, в който започнаха наистина и палките да влизат в употреба от полицаите, както и с отворния газ, спрей, лютивия спрей най-вече, който определено успя да повлияе на всички присъстващи, включително и на нас работещите, но продължават и сега полицейски части да се изтеглят посока Гурко, където именно преди малко фенове запалиха три контейнера и подхвърлиха вътре шалове. След това тези контейнери бяха побутнати към водното оръдие и полицаите. Продължават сега отново водните оръдия да работят, конкретно едно от тях. Виковете оставка са несконечни, но категорично може да кажем, че нещата сериозно ескалират, след като феновете не успяха да издържат нервите си след второто оръдие, но разбира се, пък и полицаите бяха обстрелвани с какви ли не предмети. Показахме ви камъка, показахме ви и други предмети, така че надяваме се все пак деескалация на това напрежение в следващите минути, но до момента успях да зърна преди малко и част от ръководството в СДВР, които просто повтяха и се бяха хванали за главата от това, което се случва. Дори един от полицаите успях да чуя да казва, хайде да ги убием тези, явно говоряки за феновете и за това, че ще трябва да опитат някакви други методи, но разбира се, подобни реплики категорично не може да кажем, че помагат в подобни ситуации. Валерий, благодаря ти. Ще те включвам отново. Валерий Генов за ескалацията на напрежението около националния стадион. Сега още една гледна точка. Очакваме от Християна Червенкова, която също следи събитията в центъра на София и този безпрецедентен протест на футболни фенове от цялата страна срещу ръководството на Българския футболен съюз. Христи, към теб. Добър вечер, Иване. Точно така, безпрецедентните събития успяхме да наблюдаваме от висока гледна точка. Тук от домът на хора, които живеят непосредствено до стадион на Васил Левски. Трябва да ви кажем, че ние наблюдавахме и двете водни оръдия тук с оператора Иво Иванов и полицейския кордон. Но сега, доколкото разбирам, се връщаме към колегата Станимира. Благодаря, Христи, ще включим буквално след минути сега отново към Станимира Танасова, която се намира през сградата на Спортното министерство. Към теб. Да, здравейте отново. Наистина, ние се приближаваме все повече и повече. Искам да покажа и това, което се случва тук по улиците. За мен поне са гледки, които съм виждал само по филмите и само в други страни. Никога не съм вярвал, че това може да стане в България. Виждате запалени бокуци тук. Виждате в далечина също. Хвърлят се към жандармерията. Преди съвсем мъничко отново се разтичаха жандармеристите в опит да се опитат да спрат това, което се случва. Виждаме хвърлящите бомбички този път, които идват от дясната страна. Виждаме и това, че в далечина са другите фенове, към които сега се насочват пък от жандармерията. Камъни, които продължават да се хвърлят. Гледка, която лично за мен, виждаме и сега поредната изстреляна бомба. Гледка, която се случва в центъра на София, уважаеми зрители. Докато в момента някъде там в зад сградата и на стадион Васил Левски се играе матч между България и Унгария. Не знам дали имат представа какво се случва футболистите, но онова, което се случва по улиците на София, поне на този етап не може да бъде овладяно. Продължават да се палят различни вещи, контейнери. Това е гледка, с която със сигурност можем да дадем отговор на това, което се случва в София. Чуваме и изпочупването на много прозорци. Това е за сега от тук. Можем да покажем и отзад какво се случва. Доколкото виждам, има фенове и на Берое. Има фенове, които отново започнаха да прииждат от долу, тъй като жандармерията не може да ги спре в този момент. Ситуацията определено ескалира, продължава да ескалира и не може да бъде овладяна към този момент от полицията. Станимира Танасова с поредна картина от събитията тази вечер в центъра на нашата столица. Сега се пренасяме към Габриела Киремичийска. Трябва да кажа, уважаеми зрители, протестите на футболните фенове блокираха движението в центъра на нашата столица. Виждате предварително планираните за затваряне улици. По първоначалния план движението трябваше да бъде пуснато в 22 часа тази вечер, но на фона на кадрите, които видяхме и до този момент в нашата емисия новини, не можем по никакъв начин да кажем, че това наистина ще се случи. Сега към Габи Киремичийска. Габи, слушаме те.
Здравейте, точно така, тук на улица Гурко движението е блокирано от няколко часа. Изключително много можем да кажем, че ескалира напрежението тук. Това, което виждате всъщност, са кофите. Запалените кофи за буклук се гасат с водното оръжие. От дясната страна ще помоля оператора да покаже всъщност агитките замерят с бомбички, а също така и с стъклени шишета. Органите на реда виждате в момента и полиция, и жандармерия се насочва на там. Изключително много ескалира напрежението тук. Виждате каква е обстановка. Ние оставаме на място, за да проследим цялата тази ситуация. 15 часа. Движението по улица Гурко вече е блокирано. Тук не се допускат нито автомобили, нито автобуси от градския транспорт. Час по-късно задръстванията вече са факт. За затруднения с трафика как се минава? Трудно. Трудно. Заобикаляте ли? Налага се. Налага се. Колко време се забавят? 10 минути. Задръстване, но нормално. Нека да има протести. Съгласен съм. А колко време вие заобикаляте? Налага ли всъщност да заобикаляте в момента? Заобикаляме, да, но малко. Не е малко. Да. С колко време ще ви се удължи пътя? 10-15 минути. Не повече. Малко по-късно блокада и по Евлогия и Христо Георгиеви. Автобусите, които минават по Цариградско, да бъдат пропускани по графа трамвайте. Затова имаме екипи от Центъра за градска мобилност, които да реагираме при провеждане на протеста. 17:30. Футболните привърженици блокираха и Орлов мост. Изключително затруднено е движението и по Орлов мост. От Цариградско шосе, посока център, движението е изцяло блокирано. За минути опашката очакващи да минат стана километрична, а част от автобусите от градския транспорт обръщаха, а пътниците слизаха. Не могат заради протеста и ще обръщат тук. На вас сега колко ви се удължава пъти? Ще ида на метрото. Движението по Орлов мост остана блокирано близо час. Здравейте, изключително тежка обстановката тук. Виждате в момента това, което гори всъщност, освен две кофи за буклук, е и бус. В момента водното оръдие всъщност се насочва към другата страна на булеварда, към други кофи за буклук, където всеки момент се очаква да започнат с водното оръдие да го гасят. Виждате, изключително тежка обстановката тук. Само до преди минути тук беше пълно с привърженици, които замеряха органите на реда с бомбички. Виждате, все повече екипи се насочват тук и дойдоха в момента и две пожарни. Изключително тежка обстановката тук. Две пожарни автомобили са тук на място. Те първо започват да горят. Тук има може би над 5 или 6 запалени кови за буклука, както казах, и буса. Виждате каква е обстановката. Привържениците, това, което можем да кажем за тях в този момент е, че вече са разпръснати, не са тук в района на улица Гурко. Виждате, оператора в момента ви показва и картина. Току-що слязоха екипите на пожарната, за да започнат да горят буса. Изключително много ескалира напрежението тук на улица Гурко. Виждате, в момента разчистват различни хвърлени неща. Тук можем да видим освен буклуци, така и заграждения, които са паднали. Електрически туртинетки всъщност са паднали тук на място. Разчистват пътя, за да могат да стигнат до запалените кофи за буклука и буса. Току-що полицаите ни помолиха да се мръднем назад, за да не пречим на работата на пожарната. Току-що всъщност от тук си тръгна и една линейка. Ще се опитаме с оператора да ви покажем. Допреди минути тази линейка се намираше тук. В момента тръгна с сигнализация, най-вероятно, за да откара някой от ранените. Знаете, има няколко ранени заради протеста. Продължават да ни изтеглят екипите на полицията все по-назад и по-назад. Виждате, изключително напрегната обстановката тук на улица Гурко. Ако ще помоля оператор отново да покаже, всъщност още един пожарен автомобил се появи на място. В момента гасат още една запалена кофа за буклук. Виждате каква е обстановката. А ние оставаме на място, за да проследим напрежението. В момента виждам, че още една линейка идва на място.
Габриела Киремичийска с поглед към събитията в периметъра около националния стадион, където очевидно, освен кофи за буклук, в момента горят и бусове. Очевидно, екипи на пожарната се опитват да ги изгасят. Видяхме и нейния разказ за трафика в центъра на столицата ни малко по-рано. Всичко това, уважаеми зрители, се случва докато на националния стадион в този момент си играе европейска квалификация между България и Унгария, която всъщност за България в този момент няма абсолютно никакво спортно значение. Сега отново се връщаме към Ивелина Драгнева, която ще ни разкаже отново какво се случва в центъра на нашата столица тази вечер. Ивелина, към теб. Здравейте отново от нас. Бързам да изляза от кадъра, за да видите каква е обстановката в момента. В този момент пожарникарите успяват да стигнат до буса, който гореше през последните минути и да го изгасят. Полицаите ни дават знак, че трябва да минем назад, за да сме в безопасност. Освен буса, който виждате, че в момента гасят, може да погледнете и на улица Гурко. Сега операторът Стоян Митев ще ви покаже. Там се гасят и контейнерите за буклук. Виждаме, че все по-малко фенове всъщност на ЦСКА, които тук се бяха събрали, има около нас. Повечето от тях бяха отстранени от полицията с водното оръдие на жандармерията, което виждате до мен. Последната информация, която имаме от спешната помощ, е за 4 тежко пострадали, които са с травми на главите. Има тук наблизо и линейка. Надяваме се те да са в добро състояние. Също така знаем, че има и арестувани, но все още не е ясно колко всъщност са арестуваните. Още преди да тръгнат насам феновете и на ЦСКА и на останалите отбори, имаше контролно-пропускателни пунктове и на тях всички, които искаха да стигнат до тук пред стадиона в тази охраняема зона, за да не стигат до самия стадион, бяха проверявани. Всъщност се оказа, че голяма част от тях носят в себе си забранени предмети, фойерверки, пиратки. Нека отново да ви покажем и каква е ситуацията тук в момента. Вече е сравнително. Пожарната успяха да загасят пламъците на множество предмети, които бяха запалени. И в крайна сметка да разберем колко са пострадалите и колко са арестуваните. Което се включи с картина и атмосфера от кръстовището на булевард Васил Левски и улица Гуркова, София. Очевидно, от видяното до този момент, уважаеми зрители, стана ясно, че протестиращите са изтласкани от жандармерията и полицията в посока Раковска, улица Раковска, както и Софийския университет. Така че ако в тази вечер се намирате някъде в центъра на София или трябва да пътувате, избягвайте централните части на столицата ни. А сега към още един екип на BTV, който се намира в центъра на събитията. Връщаме се към Антоан Златков. И неговия разказ, той тръгна с феновете на Левски. Антоане, здравей! Къде те намираме и какво се случва около теб? Здравейте, намираме се на 50 метра от спортното министерство. Както казахме по-рано, екипите на полицията се прегрупират. Тук бяха двете пожарни, които отидоха в епицентъра на събитията при останалите ни колеги. Може да видите строени бусовете на полицията, както и жандармерията. Буквално преди минути, ето и в момента минава една пожарна, а буквално преди минути Тук на този тротуар, който виждате, който след малко операторът Явор Владимиров ще ви покаже, може да кажем, че беше един от пострадалите. Екипите на спешната помощ му казаха първа медицинска помощ. Няма да се приближаваме по-близо, защото има огромна локва с кръв. Главата му беше разбита. А иначе до напрежението се стигна малко по-рано днес. Предлагам ви да видим картина и атмосфера и хронология на събитията до момента. Така, част от агитката на сините, малко след 17 часа, дойде на протеста. То няма нещо, което да ни харесва от това управление. И сами виждате футбола на какво положение. Какво ви обединява? Чувството за справедливост. Искането за справедливост. Това е идея да има справедливост. Такова дъно не е стигано никога в българския футбол. Такова дъно не е стигано в държавата по принцип. И мисля, че това е показателно към всички хора. Как една идея, идеята за някаква справедливост, може да обедини всички. Независимо от противопоставянето вътре. Рамо до рамо, фенове на Левски и ЦСКА искат незабавната оставка на изпълкома на БФС. Протестът е надклубен. Първо това трябва да отбележим. Няма цветове тук, освен трите цвята на българското знаме. И какво трябва да ви кажем? Кое не е за протестиране? Школите ли са ни школи? Клубовете ли са ни клубове? Клубният ни коефициент на всички отбори е много зле.
под всякаква критика е всичко. 18 години тотал щета. 18 години един стадион няма построен. Това наистина е хубаво, да, за такива неща да се обединяват поне Левски и ЦСКА. Привържениците са категорични, че ще останат обединени, докато протестът не изпълни целта си. А сега отиваме към още един екип на BTV в центъра на София. Това е Валери Генов. Валери и оператора Петър Джанаваров. Къде ви намираме с Пепи в този момент и какво се случва? Виждаме плътния кордон полиция зад теб. Да, здравейте отново. Ние сме на пресечката на Гурко и Любен Каравелов, там където може би имаше най-баталните сцени от днешната вечер и най-много ранени, поне допреди няколко минути, да кажем половин час, защото признавам, нагоре по Гурко, посока Раковска, вече не знам какво се случва. Само видях и от колегите запалените контейнери, запалени автобус, микробус всъщност на полицейските части. И сега само виждаме какъв контраст в присъствието на хора. Само ще кажа, че преди точно един час ние успяхме да дойдем тук в гърба на агитката и беше пълно с хора тук. Сега виждате какъв контраст. Ще обърнем с Пепи и към посока националния стадион, където продължава да свети толкова много буркани от полицейските микробуси. Успяхме да говорим с част от полицаите, които ни заявиха, че са били изтръгвани колове от тези, които използват в тези, които слагат за зоната, за синята зона, подобни колове, които са били хвърляни към полицейските части, павета, именно заради това и този автобус, който по-рано показахме, и колите, но това, разбира се, са най-малките щети, материалното няма никакво значение. Продължава да летят една след друга и линейки. Виждаме, че в момента, поне в тази зона конкретно, полицейските части са в една по-така да кажем спокойна обстановка, но разбира се, в останалата част на града, както Иван по-рано каза, всички трябва да знаят и да имат предвид и под внимание това, което се случва, защото определено някой може да загази, ако не е чул и не е разбрал за какво става въпрос, а имайки предвид и изтласкването на привържениците посока Раковска. Надяваме се, че броят на ранените ще бъде просто минимален, защото със сигурност имаше такива, както и в предходното включване заявихме. Видяхме поне по моите наблюдения полицай, който беше обграден от свои колеги вътре в тази линейка, и разбира се лютивия спрей, заради който и самите полицаи са били, твърдят, че са били пръскани с такъв и от феновете и са пострадали, но същото убеден съм ще кажат и феновете. В крайна сметка този протест, един голям въпрос, който ще си задаваме, защо се получи така, кой е отговорен и в крайна сметка защо трябваше подобно събитие да ескалира по подобен начин. Валери Генов, още подробности за случващото се в София. Тази вечер излязоха от контрол футболните страсти. А сега отиваме към Християния Червенкова с една различна гледна точка към събитията. Хриси, отново към теб. Здравей, Лили, точно така. Ние с оператора Иво Иванов станахме преки свидетели на събитията долу на земята от високата гледна точка. Видяхме как всъщност полицията се прегрупира и двете оръдия безпрецедентно изтласкаха протестиращите. А долу, поне по това, което успявам да видя, е един съобразен щаб на полицията. Най-вероятно, доста далеч на гледната точка, но най-вероятно е долу под нас министъра на вътрешните работи Калин Стоянов. Видях и шефът на СДВР Любомир Николов. Техните телефони не спират да звънят и така в момента отново се прегрупират силите и на полиция, и на жандармерия. По мои впечатления не съм виждала толкова много струпани на едно място полицейски автомобили. Зоната за сигурност около стадиона Васил Левски от пространството, което беше, стана двойна благодарение на предприетите мерки от страна на МВР. А иначе безпрецедентен протест и недоволство срещу Българския футболен съюз, ръководството на Българския футболен съюз и недоволството на феновете всъщност, за съжаление, отиде и беше пренесено към недоволство срещу органите на реда. Затова станахме и преки свидетели на събитията под нас, долу на улицата. В момента тук ситуацията е спокойна, но не такава тя беше преди около 30 на минути. А иначе по-рано през деня успяхме да разговаряме и с унгарски фенове. Какво казаха те пред Владислава Тричкова? Вижте.
Днес е мачът. Големият мач. Днес ние ще отидем на европейска квалификация. Една точка ни е достатъчна. Аз разбирам ситуацията в България, но не разбираме защо и унгарците не може да сме на стадиона. Проблемът е между българските фенове и вашата футболна федерация. В центъра на София днес има няколко протеста. Това е протест за българските фенове. Това е тяхна война. Не е наша. Нашата е мачът и да спечелим. Кой ще спечели днес? Разбира се, Унгария. Сигурни ли сте? Да. Лесно е. Мислите, че българският отбор не е добър? В този момент не е особено добър. Българите са били много добър отбор през 90-те, но сега не знам. Събитията от последния час като че ли преместиха фокуса, но все пак в София днес се играе футболна среща между Унгария и България. Точно и да кажем така, какъв е резултат. Точно така, евроквалификацията между България и Унгария. В този момент резултатът е 1-1, след като българските футболисти успяха да изравнят резултата. Още веднъж равносметката до този момент на събитията в нашата столица е, че има много ранени, арестувани, сблъсъци между протестиращи полиция и жандармерия, водни оръдия в центъра на София, запалени кофи с буклук, както и микробуси. Видяхме сцени, каквито отдавна не бяхме виждали в центъра на София. Сега отново се връщаме към Станимира Атанасова, която се намира близо до националния стадион. Мира, към теб. Здравейте отново. Малко се поудалечих от националния стадион. Намирам се на емблематичното място за София Попа. Виждате зад мен запалени контейнери, които продължават да горят. Жандармерията, която се пренесе и насам. Истината е, че тук малко по малко, като че ли нормалния ритъм на живота започва да се връща. Въпреки това, пред нашите очи бяха задържани поне 5 души в една от колите на жандармерията. Това, което знаем наистина до този момент, всъщност от вас и научих какъв е резултата на мача, тъй като в този момент никой не го интересува как се развива двубоя на стадиона Васил Левски. Както каза и самия Иван Георгиев, много ексцесии, много гледки, които поне аз лично като журналист не съм вярвала, че ще преживея именно тук в центъра на нашата столица. Ранени, много линейки, много жандармерия, полицейски коли, видяхме запалени бусове, видяхме пожарникари, които имаха също много работа и съм сигурна, че онова, което ни очаква и в тази вечер няма да е никак малко все още. С гледна точка към събитията в центъра на София, Мира, благодаря. Сега на телефонната ни връзка е кметът на столицата Васил Терзиев. Добър вечер, господин Терзиев. Добър вечер. Каква е вашата информация за събитията в центъра на столицата ни към този момент? Постоянно съм във връзка с Любомир Николов от СДВР и Красимир Димитров от аварийна помощ и превенция. Обстановката е изключително трудна, но за момента СДВР и другите екипи държат нещата под контрол. Искам да използвам случая да призова всички протестиращи да проявят спокойствие и да пазят хората, да пазят града, да пазят инфраструктурата. Не са виновни нито бусовете, нито кофите за буклук, нито са гражданите им за проблемите на българския футбол и се надявам да проявят нужната доза цивилизованост и уважение към органите на реда и към другите граждани. Не е това начинът да се протестира. Господин Терзиев, вие казахте, че събитията към този момент са под контрол, но въпреки това нашите екипи показват затворени централни булеварди, водни оръдия, сблъсъци между протестиращи и жандармерия, както и запалени моторни превозни средства. Можете ли да дадете малко повече детали за това? Функционира ли изобщо градския транспорт в центъра на столицата? Безопасно ли е хората да се движат в центъра на София тази вечер? Доколкото ми е известно, по Васил Левски е спрян градския транспорт и аз бих апелирал гражданите да седат извън зоните, където е протеста, за да намалим шансовете за последващи проблеми. Благодарим ви, господин Терзиев. Васил Терзиев, кмет на столицата, наживо в нашия ефир се коментара за събитията тази вечер в София след протеста на футболните фенове. Сега се пренасим отново към Ивелина Драгнева, която ще разговаря с представители на столичната дирекция на вътрешните работи. Ивелина, към теб.
Здравейте отново. До мен е старши комисар Стефан Иванов, който е заместник директор на Столичната дирекция на вътрешните работи. Кажете ни на първо място, има ли ранени, има ли арестувани? Точно така. Има множество ранени полицейски служители. Има и арестувани за вандалските прояви, които видяхте, безпрецедентни. Безпрецедентни вандалски прояви и агресия към полицейските служители, които на кордона бяха с антиконфликт жилетки, необорудвани, без каски, без предпазни бронежилетки, които бяха застрашени техния живот и здраве. Почнаха, както видяхте, с фуерверки, с бомби, с запалителни течности, с множество камъни и изровени плочки, цели плочки, паркинг елементи и колчета да хвърлят по полицейските служители. Като преди мероприятието се постарахме и локализирахме голям брой пиротехника, тръби, метални, сигнални пистолети и множество предмети, които са забранени за масови мероприятия. Благодаря ви много. Ще поговорим още и извън ефира ни сега и после ще ви покажем и гледната точка изцяло на Столичната дирекция на вътрешните работи и за това защо се наложи да се използва и водното оръдие и хората да бъдат изтласкани от този периметър тук. Ивелина Драгнева, благодаря. Отново равносметката, множество ранени, арестувани, водни оръдия, запалени кофи за буклук, моторни превозни средства, спрян градски транспорт и истински транспортен хаос в центъра на града тази вечер. Кадри като от филм, но съвсем наживо. А след малко в продължение ще проследим и важните политически събития от днешния ден. Останете с нас.